Ой, още един скарвай намери го, брато. Не му взех пътуваните, брато. Дадох и четворка. А очите светят като петорка. Тръгва и вие сте бъртви и аз... Вика ми не дей. Кажи си мисли само с петели газа. Краси... Ще го спече на канала. Краси е мъртвец само... А да го погледна от тука. Не мога, видиш, че е... Чай, ти мисъл, откри пък. Ако не съм гонял, китайче. Те откри. Елате към мен, не момчета. Аз съм тръгнал към зоната ми. Това е лица, който е тъгнал. Това е последен. Наса, идвай ти. Аз си. Ако дойда... Ел, загинам. Тука някой е лутвал, педерас. Тука някой е лутвал, Напите се. Кой е лутвал, тука мърши. Ще го прекършам. Кажи, аре бе, яко нас? Тихо! Няколко ви и втори лева жилетка. Аз съм с пари, бро. Майами, бро. Майами, бро. О, някой стрелят! О! Стрелят! Кое бе? Дай, бягай. Не се обръщай назад. Never look back. Бъртите трима. Митко? Ко Митко, ти ме стреляш сега? Ти ли ме стреляш при това? Не. Ти ли ма стреляш? Не, ти ли ма стреляш при това? Не. Е, мамка. Е, окей, я знам. Е, Red Dot някой искри да му си? Не. Мога ви дам компенсатор сега. Мога да ти компенсирам вашия мара, за дете ма стреляш. Не съм ти скрелял, бе, може сплаши. Кажи Вале биле, кога да стане. Няма. Его, край. Две четворки имам, ако искате. Аз не знам. Айде, про. Три четворки, бе, брато. На нас ходим дава нищо, брато. Не. Не, бе, на двамата ще ви дам по една. Аз си имам. Кай на нас, кай Вале биле, правда. Дай. Нас, кажи, бе. Това да кажа? И защо да го кажа? Що ти ме стрелял от дея? Аз стрелнах, ама преди това ти ли ме стрелял? Да. А, не! Речи! Не съм аз не съм стрелял никой. Владко беше долу напреде. Аз не съм стрелял... Кудзари ме стрелял на някакъв. Патрони мина между очите, бе, брато. Толко ти е минал през очите. Шест ред бъл изпигал. Ява, дигни. Вай, остави го това, бе, не, бе. Добре, ява до мене. Краси, другарю, поправиш там. Ео, Краси, маркира сами си кой е спикали. Просто... Виж, трябва някой път един да скочи тука, един тука, всички в четирите го и да видим кой ще стигне последен човек. Да. Сваря на баба си. Кашира! Кемпър! Кемпър! Виж къде е зоната! Браво, Митко, издаде, ма! Това е най-хуба, нуб! Ети четвърка! Оно! О, стреля някой! Митко, ети, фалиха! Метко ли е, човек? Метко ли стреля? Под метко! Поне се ориентираш, брато, вече. Митко, метко стреляй, човек. Митко, да това целим ли в глад и ти я сориентираш? Не, аз съм ориентирал, брат. Сориентираш, брат. Я вземи тази тениска, виж бяла е, вземи. О, мърта. Ти си като мене, бе. Той е по-хубав. Тая синята се вижда върху. Знаеш каква е педалска тениска?
не по-педаско от твоите панталони. Краси, купа си стреля ръка. Айде! Край! Бързо, тук има бързо. Ред зон. Тук е някого. Ако не видиш, как ще му ортоса. Вай, гей! Виж кой има? Дай ми си каската! Дай ми си каската, помаг! Дай ми си, защото ще да убия на по авто, брато! Дай ми си каската! Дай ми бутка, кога ще да, че му стреля? Брат, защо го цели? Дай ми метки! Нямам, имам един бе, човек! Един имал! Видя ли как? Абе го... Оцелихте през стената? Оцели, мати, за какво го не мога да разбера? Айде! Краси, човек, краси е това! О, идва! Изчипката идва! Дай го пробвам го оцели! Гледай се! О, някак го оцели! Оно! Стреля, о! Това е краси, бе, човек! Не е краси! Откъде? Отдолу от къща, виж къде пуши гори огън. Кво? Кое? Откъде там? Не е краси, брато. Еба, не съм аз. Краси, яма за закри. Вляво се стреля от гробищата ма някъде. Откъде ма стрелят, бе, брато? Тук ма съм... съм няма... Не, той ме е сега. А, не, те и мене стрелнаха. Не, стрелнаха и там, където имаше дупка, брат. Мисъл, не ли се еш на къде трябва? Брато. Църквата долу, грейвярд ли? Къде? Ма тук грейвярд не се виждате. Може би от тук ни стреляха, виж жълтия марка. Много далече стрелят. Ей го, вляво. Минат, видях. Минат. И не е стрелял. Ого. Как ще ме стрелял там, бе, брато? А, да, и аз го видях. Ей го. Деба, там е. Е, там бяга. Горе до. Хелп, аре хелп, идва да там. Те са много. Аз не мога уцеля, това е далечето. Дейте пиква, дейте. Дай тук в тия къща. Дайте влем зоната и еби ги в гъза. Много са далеч. Канавите са по-близко до мен, отколкото до вас. Е, оправя се. Хелп, вика. Не дойде с нас сега хелп. Ама путко, аз ги видях, бе. Че те ме не ме стреляха накрая. Тем путко, с мен ли си бе тен? Ооо, но на място дедатко го убиха от креса, вижда човек. Оле, бъдет. Кой стреля зле? Кой стреля зле? Сами наранило бронята. Само гледай да ти е не наранило чувството тогава. Той чувство ми наранило то. Брат, се качи тук в този контейнер. Мале, тук има уникална видимост. Трябва ще ги пробвам уния, брато. Ще пробвам, ще тяха да те скалпират. Щяха да мръсти с чефти си слабо. Кой? Кой стреля? Кой стреля? Да брат, някой метна смок. Флашка му метна на нас, кога е. Флашка е това, да. Просто... Смок метна, как ще метне смок? В църквата са долу, в църквата са. Сякаш пред църквата, някакво стреля. Не сме в зоната, сигурно знаете. Какво ака прави тук взривена? Да ги стреляли? Къде са? Яхаме! О, виждам! Аре, го подпукаме! Не сте в зоната, бе, хора. О, къде е това? Насе, гледай минатка пред мене, в църквата. Църквата? О, не го обстрелва.
за кого стреляте, брато? А, бе, просто... 8 скопина, видях го как му гледа с мене. Го беше целият с този скоп. Ми оцели го някакъв път, едема, не можах напълно го оцели. Е, сега в това открито вари играй. А, вари играй, ти си про, давай про. Малко про, секс има ли? Това яко. Ляма, има ли заемка патрони? 5-5 чесо. Няма с. Не ми трябва. А, е зоната. Ай. А, че е тука, бе? Тук ама отзад, виж как стрелят. Никой не стреля. Е, как е? Само стреля? Само стрелянаха. Много съм открит аз. Може си измисля, човек. Кола ли е това там? А, кола, ай ти бе кола. За какво ти е кола? Виж тук къде е зоната отгоре. Тихо, тихо, кола. Човек виждам. Двама човека виждам. Тук е влизано. Влизано тук и може да има някой. Къде ги виждаш? На... Много се далече, ама са на 35 спрямо мен. Чакай. Дайте към зоната хора, една минута. Ей, тук е някъде. Жълтия маркер дед ми. Аз го забавам, човек. Дай му... Как му убият тук. Горе да му убият. Митико, аз съм след тебе, приятелю. За родина, давай. Чакай. За Кирко, Митико, давай. Това, ама не се стои да се чака, има хора, няма хора. И после зоната да тръгне, то зоната тръгне и зоната да мине. Ама, Митико, в ляво те вече дойдат хора от Пекадо, брато, внимай. Еми, кога дойдат, да спре пак зоната да не убие. Трябва, внимай просто. От тия Балкани много често има хора. Много често, много. Дубките, брат. Дубките ли е, брато? Единствено Митко погледа, че всички там редка като делят така. Оне път тук е едни от зале как да напукаха, няма го забравя. Кара си вика няма никой. Кара си вика няма никой, човек. Кара си вика няма никой и после в гръб направо ме разпечатах. Като пощенски марки на ръчата. Даже и по-лесно беше, ясно. Пара ни напечатаха като... Ей, тук в дясно ще има хора. Смисъл, но там вървяха. Смисъл, не смисъл. Тук е много открито. Да, там са. Тук някой е влизал. Дясно. Дясно някой има, да. Дай ти има... Това другия камп и там ги издеби. Даже отивам на там. О, аз ги видях. Пиратки. Пред мен, пред мен. В къща влезе, в това... Виж два, ли къде тяга? Къща влезе. Къща влезе, по ние другия лагер. Оцели го! Оцели го един, оцели го! Не имате усмици, Каркове, Маркове, какво правите? Ми оцели го някой път и дето, тръпна. Бяга! Избяха за скалите, брато. И са двама само. Ой, вляво от нас има хора! Вляво от нас, заобикалят ни, идват ни в кръп! Вляво от нас! Стреляйте! Пак стреляйте! Не ни заобикалят, брато, тия просто и те бягат от нас. Мисля, те не знаят, че не знаят. Взял се злота, дайте бързо. Върни, върни! Тук има един до ограйте вече. Къде бе? Ей, тук я гледам. Граната! Не да го пушни, обчек се. Стрелят ме от някъде бъде. Вие да работи един зад тиха, бари ти в къщата. Бари, къде има? Не знам, Краси. Къде работи в къщата? Ома къде си тия? Ари напред, аз де гледам да. Скрит се, дайте бърза. Някой да убие някой вече да е. Тихо.
Ти ли ти в моите къщи? Отзад също. Нокнат. Нокнат. Два ме не смекна. Аре, вече какво ги ръщам, защото няма време, давайте. Давай, ай. Опа, тук е мите! Пред тебе! Мите пред тебе! На нас дръпкаме да има. Още ги има. Единия го смъкнахме. Още един има там. Вляво. Аз си стрелата. Аз не го виждам къде. Някой знае го къде е. Е. А, видял го. И аз. Ногте. Горе до? Пушкам, пушкам. Брато, няма армор, бе, да му ева пут. Май, още един трябва да има. Мъртви. Да, иди. Е, ние сме мъртви, брато, ние. Има мотор тука, скош. Айко, това няма нищо, бе, човек. Остин патрони и земка няма. Майко, те са му спукали гумите. Канате два. Да, бе, има 90 патрона. Аз нямам никакви медкитове, хора. Та, зо... Бягайте. Бягай, лошо. Един човек зад нас има, тапаци! Да бей го в газа, бе. Ви убия, бе, тапаци, зад вас беше точно, бе. Вие сте уникални. Къде е грасти? Зад нас беше, аз го убих. О, аз съм мъртъв, бро. Всички сме мъртви. Mm-hmm. Това имаш един медхит, в смисъл е ние да посмотрим. Рип гейм. Ай, да отделя, да отделя. Хилете се. Рип. Е, сега... Аз какво да оцеля? Стимете медхит нещо. О, абсурд. Абсурд. О, мъга, брато, два кила са направих на бия. А, аз ги убих тук, че те има брато. Майка ми, дей, майка. Я към мене, краси. Кво, дой, аз съм мъртна вече, че... Ай, какво става, като има и се стреляна, брато? Нямаме избор, от мисло. Само Владко ще оцеля, това най на това ли. О, лека сурни там зона, той е близко до нея. Добре, защото толкова силно се да удря. Нищо. Колко метки той има справа, що не метне нещо? Това е! Аз ги взех от... От последния ги взех. Еми точно, защото ти е гоистик, взех всички, това е браво. Това съм че не е това. О, мага! И без това никой друг не аз ще му цене. Да, нищо не правиш. Вон, но...